Такси. Тръгва! Не. А, честито. Не на газ, че крилото ти лабава. Хубаво да, ама нигде го такова сега. Оставя на човека се прода по един поле. Много е тих. Ма той, понеже ти е преоразмерен много двигателя и котлото ти е с малка стъпка. Ти не харчиш нищо от двигателя в момента. Той е наполовин. Наполовин още след. Да, така трябва да бъде стандартен. Ампери нещо, той са някакви около 20 минути. По характеристика ми даваха 10 минути и да го такова да го смуквам. Много зависи. Един кацнеш, заходи, че ти се усили вятъра. В усилен вятър доста добре за те спестим грала. Повече от прилично. Даже може да се каже отлично. Супер. Сега това ще е раф. Добре си, пати го доста в този вятър. Малко ми изглежда като, че не е подходящо за мен да го пробвам днес. Като нямаме кабел учител-ученик. Да, няма да е такова. Няма да... Добре, ти си кажи мнението за самолета. Иначе много добре, стабилен. Има тяга. Топ е. Радвам се. Значи дизайнът им е добър. Да. Подобрява се. Какво бутна като тримове и като... Трябва да коригираме още хоризонтален иска нагоре, защото тук ми свърши трима. И малко ръдър, малко ерарон, ама тях те ще ги оставим. Те записвали ги в това, запаметяваш ли в Да, те се запаметяват. Ама доста добре се справя. Ама той този авто с ръцете му всичко се справя добре. Че не са големи отклоненията на тръба. То ми се струва, че малко и команда само ножко. И колички са. Ще ги намалиш малко, за да може той да си го кара по-внимателно. Гумите ти ли си